В моята кола има една бяла турба, вътре има цяло топче си зал. Да. Снимате Евгений за YouTube сега. Ага. Снимаме го. Сега прави тест. Аз се изложих с онова цветенце на ръката. На гол. Върли по слънчето. Два удара, 3 ряда и Реклама на... Минутка за реклама. Това е нож. Това вече са ме умекнали китките, нали? Ето. Подходящ фон. Чакай. Ето, това беше подходящо ревю за ножа на Гери. Нали?